Демон 50, това е нова поредица на Minecraft, която реших да кача, защото така не намерих стари сервер. Да, старото мапче не намерих нищо яко. Мина хора! Бог да ме прости, най-после мина. Минички! Най-после хора! Това е Благощаря! Кам Благощаря! Благодаря Божията милост. Благодаря най-после. Де чаках минало толкова много време и сега реши да ми се появи. И ето тук хора ще живея. Така да и тук ще живея. Ето тук ще живея хора. Не ми гледам какво ще кажете. Не ми се пак къща. Хей, после една мина хора. Това представете ли си от колко време го чакам? Изобщо не си представете от колко време го чакам. Да намеря някаква мина. Бог реши. Баси ви поста казах. Така хора. Намерих мина вече. Няколко мини. Това е добре. Това е добре. Супер. Радвам се. Ми е радостта. Ами изобщо не знаете хора колко радостта имам в себе си. Да, това ще ми къщата. Ето да щупя това дърво. Да. Още 9 минути ще снимам и ще приключвам, защото... Не мога да щупа скапаното дърво. Те толкова са големи, че вече не мога да щупа. Така. Лап, един крафтинг тейбъл. Кирка. Меч. Брадва. Ръка. И чест. Да, чест си трябваше. Така хора, виждате, чупя най-после нещо, което да намеря. Намерих си интересно място. Дали сега ще направя тия две неща камъни. Сега тия с неща... О, дори имам още за пръчки да направя. И ще направя една каменна брадва. Само последното да разчупа. What the fuck? О, ябълка, супер. Едно прасе ме дразни, ама ще го оставя. От мен да мине да го оставя. На другия път няма му сразни. Сега представете си хора, дънжън. Не вярвам много за дънжъни, защото все пак аз 2 пъти съм намирал дънжън, минал съм, не съм видял много неща вътре в него. Така ще купи дървото. Ще направя, трябва ми най-много ми трябва и каменна брадва, защото да, наистина трябва ми каменна брадва. Една... О боже, аз дори нямам камък, боже. Чекам камък на... Бе хора, отивам да си взема... Да, отивам да взема камък. Ще направя печка, после кол, после... Тарталасници, бум! Отка. Отка е. Абе, отка. Аз съм ти шефа сега.
Добре, това е първата мина, хора, но ще се бърка на теб. Хора, събрахме камък, сега да отидем в други мини, защото в тази не мога да стана. Пускай водата! Пускаме се долу. Да, мина ми е много позната, хора. Ей, Кол! What the fuck? Iron soup. Ой, хора, изчакайте. Бе, хора, това беше според мен. Аз бях гледам 50 вие в моите приятелите.